Здравейте, аз съм Жана Бергендорф, на 27 години от София. It's a new day, it's a new life for me. Според мен си много голяма като вокалист. Благодаря ви. Много ми хареса това, което чух. Аз мятам, че можеш да продължиш извън границите на тая страна с особеностите, които носиш в този клас. Толкова истинска, да. Толкова магнетична, да. Страхотно излъчване, без проблем никакво излъчване. Живота ми е малко объркан в момента. Вярвам, че X-Factor е една голяма възможност да го подредя. В момента живея сама, детето ми не е в България и имам желанието да си го взема обратно. Ходила съм по целия свят, бяла съм къде ли не. И вярвам, че X-Factor може да ми даде едно добро начало да продължа кариерата си в България. Ще изпълня Girl on Fire на Alicia Keys. Много съм щастлива за което. Тази песен е свързана с мен. Аз съм огън момиче. Много яко ще изпел, обещам. Няма да ви разочаровам. Жана Бергендорф отдавна е готова за голямата сцена. Но преди това е една малка подробност. Ще трябва да спечели X-Factor. Жана Бергендорф. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, feeling like a catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got her feet on the ground and she's burning it down. Oh, she's not backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Looks like a girl, but she's a so bright she can burn your eyes. Better look the other way. You can try, but you'll never forget her name. She's on top of the world.
just if your room she's on fire. Лекотата, с която правиш всичко, това е ужасяващо комплексираща за хора, които се занимават с музика. Ти разби! Как си? Не знам. On fire! On fire! On fire. Всички сме on fire тая вечер. Жана е стабилна във всяко свое изпълнение, но ще продължи в това шоу само ако гласувате за нея на номер 17-424 за всички мобилни оператори. Да чуем и журито какво мисли за твоето изпълнение тази вечер. Да вие, какво ще измислите да кажа за това нещо? Елечето. Вече съм стигнал до ризата. Жана, няма да спреш да ме шокираш. Честна дума. Но, не е ли това истинския екс-фактор? Феноменална си, Любо, имаш истински диамант в отбора си. Браво! Саня! Жана, твоята страшна хватка, с която буквално си готова тук да задушиш публиката цялата на България, е това, че ти се движиш по ръба. И това те прави неустоима. Аз мисля, че ти си най-голямата в това предаване. Аз мисля, че това е само началото и ние ще продължим да виждаме кой се развива по-бързо и как и кой ще бъде най-накрая този, който заслужава короната на победител. Обаче, ти си изумително красива, достатъчно интелигентна, за да правиш добре този целият процес на музициране и си някакъв вокален змей. Много си яка. Ти си моя фаворит от отбора на Любов. Любо, освен сега да станеш и да се потупаш по гърдите, не знам. Жана, ако трябва да казвам колко съм щастлив, че си в моя отбор, няма да стигне щастието ми, няма къде да го събера толкова щастие. Затова аз още един път казвам, благодаря ти, че си при мен. Благодаря ти, че хората имат тая възможност да те виждат на сцената. Харесва ми това, че ти накара тая сцена да ти е малка, да ти е тясна. Ти искаш още по-голяма сцена от тази на X-Factor, затова смятам, че ти трябва да спечелиш това предаване. Жана, искаш ли да ми кажеш нещо преди да те изпратим за тези думи прекрасни, които ти за себе си? Аз искам да благодаря на цялото жури и целият екип, които ми дадаха шанса да бъда на тази сцена и да се доразвия още повече. Желаем ти успех. Много ти благодарим. Заповядай.